Канарските острови са архипелаг в Атлантическия океан и една от автономните области на Испания. Разположени са на около 100 км от западния бряг на Африка и са под испанско владение от 1405 година. Състоят се от 7 големи и множество малки островчета с обща площ от 7447 квадратни метра. Изградени са предимно от базалти и има много угаснали и действащи вулкани на островите Тенерифе, Ла Палма, Лансароте и Фуертевентура. Климатът е тропичен, пасатен, умерено топъл и сух. Канарските острови са най-южният регион на Испания, най-големият и най-гъсто населен архипелаг на Макаронезия. Тези острови образуват екорегиона Макаронезия с Азорските, Кабо Ведре, Мадейра и островите Сабич. По склоновете на вулканите са разпространени вечно зелени храсти и гори. В състава на флората на островите има множество ендемични видове, като драконово дърво, канарска финкова палма и канарски бор. В големи плантации се отглеждат банани, зърнени култури, картофи, цитрусови култури, тютюн, лозя и бобови култури. Основното животновътство на островите се състои от кози, овце и едър рогат добитък. Древен поминък е риболовът. Островите Фуертевентура, Гран Канария, Лансароте, Ла Палма и Тенерифе са популярни туристически дестинации. Докато Йеро и Гомера не са развити в същата степен, както останалите, и остават тихи и непокътнати. В първият епизод ще разгледаме островите Гран Канария, Тенерифе, Фуертевентура и Лансароте. Те се намират в източната част на архипелага и четирите острова са коренно различни. На Гран Канария има богата растителност на север, а на юг се намират прекрасните златни дюни. Тенерифе е известен с това, че тук се намира третия по големина вулкан в света. Фуертевентура е смятан за най-красивият остров заради сините лагуни в океана и белите пясъчни плажове и пустини. Лансароте е острова на вулканите. В миналото лавата е заляла една трета от острова и го направила неземно красив. Тук и до ден днешен има активен вулкан, който е горещ температура между 100 и 600 градуса. Остров Гран Канария е трети по големина по площ и втори най-населен от 7-те острова, влизащи в списъка на Канарските острови. Разположен е на около 200 км от северо-западния бряг на Африка. В него живеят около 860 000 души и по население е превъзхождан само от Тенерифе. Някои наричат Гран Канария малкия континент, защото съчетава в себе си най-разнообразни природни форми. Той е някогашен вулкан и е дълъг 47 км и широк 55 км. В северната страна властва пасата и затова тя е покрита с зелена растителност. А не изложена към вятъра южната част е много по-суха. В древността Гран Канария е била населявана от северноафриканските канари, които се смятат, че са пристигнали още през 500-та година преди новата ера. И до ден днешен много от скалистите планини се срещат мумифицирани аборигени. През средновековния период, след повече от век европейски нашествия и опити за завладяване,
Островът е завладян на 29 април 1483 година от Испания под управлението на кралица Изабела I. Местните жители обитават предимно северната и източната част на острова. Покрай столицата Лас Палмас има много малки селца и градчета, които са много спокойни и предпочитани от местните. Едни от тях са Галдар, Арукас, Терор и Фиргас. В тази част има много плантации за банани, маслини, кактусови смокини и алоэ вера. От всички Канарски острови, Гран Канаре е сред най-посещаваните. Той, както и основният му град Лас Палмас, са основните туристически центрове в района. Причината за това са чистите плажове с златисто-бял или черен пясък, палмовите оазиси, невероятните екзотични курорти с перфектно обслужване, красивата природа, набраздена от дълбоки каньони и многобройните културно-архитектурни забележителности, които човек може да разгледа. Островът е с хилядолетна история, която е оставила своите следи в многобройните малки селца наоколо. Южната част на острова е фокусирана върху туризма. Най-предпочтените места за туристите са Лас Паломас и Моган. Има голяма гама от места за настаняване. Най-предпочитаните са бунгалата или хотелите. Има също така много апарт хотели, които се наемат от хората, искащи да прекарат по-дълго време на острова. В Лас Паломас се намира най-голямото бижу на острова. Това са златните пясъчни дюни, които са в защитена зона. Пясъкът произхожда от кораловите рифове. Той е съставен от раздробени финни златни зранца от варовик, смрени от действието на ледниците в продължение на хиляди години. През 1982 година са обявени за защитен резерват, защото всяка година много птици, мигриращи между Европа и Африка, се спират тук. Всяка вечер хиляди туристи изпращат залеза на дюните, защото гледките са спиращи дъха. На острова има стотици атракции. Тук може да изкачвате планини, да наблюдавате китовете и делфините в океана. Има множество паркове, ботанически и зоологически градини. Ако сте любители на водни спортове, има места за каране на сърфове и джетове. Гран Канаре е място, което трябва да бъде посетено от всеки поне веднъж в живота. Тенерифе се намира на около 300 км западно от бреговете на Африка и на 1250 км югозападно от континентална Испания. Той е най-гъсто населеният остров с около 900 000 жители. Столицата му е Санта Круис де Тенерифе и една от двете столици на автономията на Канарският архипелаг. Основната икономика на Тенерифе е туризмът. Островът се посещава от над 6 милиона души годишно, което го прави най-посещаваният остров от Канарския архипелаг. Освен плажният отдих, интерес за туристите представлява и вулкана Тейде, карнавалът в Санта Круис, старинната архитектура, както и най-добрият зоопарк в света. Развити са и земеделието, риболовът, търговията и промишлеността. Климатът на Тенерифе е мек и постоянен благодарение на Канарското океанско течение, което го предпазва от много високи и много ниски температури. На острова има общо 38 микроклимата. Вулканът Тейде разделя острова на суха южна и по-влажна северна част. Дневните температури през зимата варират между 15 и 25 градуса, а през лятото между 25 и 30, създавайки условия за целогодишен морски туризъм. От друга страна, в високите части на Тейде температурата пада значително и през зимата има дори и превалявания от сняг. Растителността на Тенерифе е много разнообразна. Изненадва много изобилието на най-различни видове дървета, храсти и цветя.
На острова има около 1400 вида растения, 200 от които са ендемични. Освен това, във водата обитават около 400 вида риби, няколко вида морски костенурки, делфини и китове, което превръща Тенерифе в привлекателно място за гмуркане. Националният парк Тейде е създаден около вулкана Тейде, който е най-високата планина в Испания с 3718 метра над морска височина. Това е най-посещаваният национален парк в Испания, както и в Европа, един от най-посещаваните в света, с повече от 4 милиона туристи годишно. Паркът е създаден през 1954 година и през 2007 година е обявен за обект на списък на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО. Икот де Лос Динос е малко градче в северната част на Тенерифе, който привлича туристите всеки ден. Тук се намира най-голямото драконово дърво в света, което може да се обгърне от минимум 6 човека, ако се хванат ръка за ръка. Смята се, че възрастта на това дърво е на над 1000 години. Каньонът Маска е известен със своите красиви изгледи. Тук височината на двете основни скали е 700 метра, разположени една срещу друга, а пътят минава през каньон и стига до селото Маска. Селцето е напълно изолирано от околния свят и това го прави спокоен рай за местните жители. Фуертевентура се намира на 97 км от северозападния бряг на Африка. Островът е обявен от ЮНЕСКО за биосферен резерват през 2009 година. Столицата на острова е Пуерто дел Росарио и това е най-големият град. Островът е дълъг 100 км и широк 31 км. Общата му площ е от 1660 квадратни км, което го прави вторият по големина по площ след Тенерифе. Той е част от провинция Лас Палмас. Климатът на острова е мек, но предимно ветровит през цялата година. Поради това Фуертевентура е наричан островът на вечната пролет. Океана регулира температурата на въздуха, отклонявайки горещите ветрове от Сахара далеч от острова. Фуертевентура е най-старият остров в Канарският архипелаг, датиращ от преди 20 милиона години след вулканично изригване от горещата точка на Канарските острови. Последната вулканична дейност е била преди около 4-5 хиляди години. Населението на острова е от 110 000 души. През дългата си история Фуертевентура е страдала от намаляване на населението поради икономическата ситуация и климата, които са го превърнали в пустинен остров. Развитието на туризма през 80-те години на миналия век обаче доведе до нарастването на населението. Островът е дестинация за любителите на слънцето, плажовете и водните спортове. Намира се на същата географска ширина, като Флорида и Мексико, и температурите рядко падат под 18 градуса или се повишават над 32 градуса. Той има 152 отделни плажа по крайбрежието си, 50 км от бял пясък и 25 км от черен вулканичен камък. Острова предлага много интересни гледки, спиращи дъха. Тук може да се насладите на красивите плажове, както и да поплувате в кристално сините лагуни. Основните забележителности на острова са по западния бряг, а на изток има много красиви природни феномени. Фуертевентура е обитаван от над 1 милион африкански катерици, които ги правят голяма атракция за туристите. В сърцето на острова се намира и угасналия вулкан, където може да се качите по него и да влезете в ядрото му. Там енергията е много висока, всеки, който посети това място, ще се почувства зареден с много сили и приятни емоции. Фуертевентура е остров, който е пренебрегван от много туристи, но тези, които са дошли тук, никога не искат да си тръгнат,
защото това е едно много различно и магично място. Лансароте е най-северният и най-източният остров от Канарските острови и има вулканичен произход. Намира се приблизително на 125 км от бреговете на Африка и на 1000 км от Иберийския полуостров. Покривайки 845 квадратни км, Лансароте е четвъртият по големина от островите в архипелага. Населението е около 150 000 души, което го прави третият по население след Тенерифе и Гран Канария. Островът е изцяло вулканичен и една трета е залят с черна и изтинала лава. Тук има едва 10 км пясъчни плажове, които се намират основно в южната част на острова. Лансароте е обявен за биосферен резерват от ЮНЕСКО през 1993 година. Смята се, че Лансароте е първият заселен Канарски остров. Финикийците може да са посетили или да се заселили там, въпреки че няма оцелели материални доказателства. Лансароте има субтропичен климат, валежите през лятото са рядко явление и много често летата са напълно сухи. През зимата има средно от около 16 дни, които са с валежи. Островът, заедно с другите, се е появил след разпадането на африканската и американската континентална плоча. Най-големите вулканични изригвания са настъпили между 1730 и 1736 година в района, който сега е определен като национален парк Тимамфая. На острова има 500 различни вида растения, от които 17 вида са ендемични. Тези растения са се приспособили към големият недостиг на вода, като кактусите и сукулентните. Всеки, който е посетил Лансароте, се е питал дали е на Марс или на планетата Земя. Островът е с черни скали, по които се откриват червеникави минерали. По източния бряг се среща малък черен плаж, където от едната му страна е кристално синят океан, а от другата се намира зеленото езеро, което е кратер на угаснал вулкан. Чакро Верде е едно от задължителните места, които трябва да бъдат посетени. Тимамфая е националният парк на острова. В него се намира активният вулкан. Температурата му е между 100 и 600 градуса на места. Има три демонстрации, с които ще разберете колко е горещо това място. В миналото този вулкан е погребал множество села и градове.